Здравейте, казвам се Джинка и съм на 26 години. Това е моето първо видео тук в YouTube и реших то да бъде на тема 10 факта за мен, за да можете да ме опознаете една идея по-добре. Много се радвам да ви видя в моят канал. И тук при себе си имам няколко листа, в които структурирано съм си написала точно какво искам да кажа, за да не си забравям мисълта. Като първи факт съм написала коя съм аз и откъде съм. Живея в Германия от 4 години и всъщност родена съм в България, съм живяла там до 21-та си година и след това реших да дойда тук в Германия, като това беше според мен най-доброто ми решение и всичко хубаво, което някога ми се е случвало. Дори мога да кажа, че държавата я чувствам като моя собствена родина. Втори факт, който съм записала е с какво се занимавам. От една година съм гримьор и мога да кажа, че всъщност това е моята най-голяма детска мечта. Това е всичко, за което съм мечтала, когато съм била детенце. И няма да забравя как, когато бях маничка, не спирах да си представям как ще имам много дълги коси, ще ги вързвам на опашка и едва ли не ще изглеждам като Барби, точно като ние барбита, които имахме като деца, нагримирана, направена, и буквално това ми беше най-голямата мечта. Така, трети факт съм си записала. Всъщност създадох мой собствен бранд на име Glow by Dinka и този бранд го създадох тук в Германия, като след това реших да го разрасна много повече и в България. И от 2 месеца насам създавам онлайн обучения по самогримиране. И съм много щастлива, че имам, така да кажем, възможността да помагам на жени, които са в друга държава и може би не могат да отидат на място, където и да е било, в която и държава да е на място, и да си направят такова обучение. Също така много от дамите не разполагат и с парички, които в чуждата държава искат за тази процедура, и също така връщам буквално жизнеността и самочувствието на дамата след този урок, защото тя започва да вярва в себе си и да вижда, че всъщност има талант да се гримира, така да кажем. Четвърти факт за мен е, че моето семейство е много голямо. Така да кажем, обърках съм. Баща ми има 4 сестри и 1 брат, което ги прави 6 деца. Нашето семейство пък, нашата фамилия, така да кажем, е от 7 деца. И най-малкото детенце е на 5 годинки, а най-голямата ми сестра е на 28. И за цялото това последно поколение все още няма деца, което значи, че от нашия род, който е бил създаван толкова дълго, дори сега като се замисля, не сме само ни. Мисля, че моите братовчеди също нямат деца, което е много интересно. Факт номер 5. Животът ми не е бил лесен. Да, това е факт. Защото, за мое огромно съжаление, но и най-голямата ми сила, съм израснала в дом за деца. Но това ще го разкажа в друго видео. Наложило ми се, така да кажем, да изпитам чувството на предателство и изоставяне от страна на родителите ми, но в момента съм много щастлива и благодарна, защото това ме е направило жената, която съм, човекът, който съм, и ме е довело ден днешен до това място тук. Продължаваме с факт номер 6.
Интересувам се от духовност и психология. Всъщност това го разбрах още когато бях на 16, но последните години съм го отхвърляла като явление, като нещо, което ще бъде част от моя живот. Но от 3 години насам аз така много ясно заявявам и показвам на себе си, на света, че искам да уча психология, че искам да развивам знанията си в тази сфера. И всъщност благодарение на психологията успях да се справя с всички травми, които съм имала от дете до ден днешен. Успях да изчистя толкова много блокажи и болки, които бях задържала в себе си. И в момента мога да кажа, че се чувствам буквално като нов човек. Седмия факт е, че си имам кученце на име Дейзи, кучето е дакелче и всъщност това е нашата най-голяма мечта. И като казвам най-голяма мечта, имам в предвид, че ние сме двама и това е следващият факт, който е за партньора. Имам партньор, който е немец, чужденец. Всъщност там историята е много дълга, но и много смешна, защото запознах се с моя партньор, който се казва Денис, в едно заведение, като аз бях изключително нахакана и нагла и вярвах, че ще мога да получа неговия инстаграм. Той беше с много приятели, седнал на една маса и аз така отивам, подавам си телефона и казвам: ще ми дадеш ли инстаграма си? Той ме поглежда странно и казвам: да, но аз нямам инстаграм. Това беше супер нелепа и, как да кажа, забавна ситуация. Тогава се разменихме телефоните и след 1 месец се видяхме. Прекарахме известно време заедно и от тогава повече никога не сме се разделяли. Факт номер... Само да видим. 9. Много интересен факт. Омъжих се само на 21 години за нарцисист. Да, наистина това си е голямо премеждие в живота, да имаш такъв човек до себе си, но мога да кажа, че той ме научи на това да защитава моите лични граници и на това да осъзная моята стойност като жена. Затова съм изключително благодарна на тази връзка, защото тя ми е взела много, но даде ми много, да. И факт 10, който съм го оставила за последно, като защо съм тук в YouTube. Записала съм много интересно, което наистина е така, но много дълго време ми трябваше да се престраша и да стигна до тук. Създавам този канал, за да вдъхновявам хората със знанията, които имам по психология. И ми трябваше много дълго време наистина да се открия пред вас, да застана тук пред камерата и да правя това, което наистина винаги съм искала да правя и да се развивам. Дори от притеснение започнах да заеквам, което няма нищо лошо. И си обещавам, че това видео няма да го, няма да го изтрия и да направя още едно, защото не искам да бъда критична със себе си и да очаквам, че всичко в живота ми ще се случва, така да кажем, по най-перфектния начин и никога няма да греша, няма да допускам грешките, които допускам в момента и да отлагам отново и отново, докато никога не го направя. Затова решавам тук и сега да пусна това видео онлайн и да проявя себе си пред света, защото вярвам, че наистина за последните години съм събрала изключително много информация, която знам и мога да предам нататък и с която съм сигурна, че ще бъда полезна на хората. И тук ще ви кажа, ако това видео наистина ви беше интересно и ви харесва моята компания, моята енергия, ще се радвам да ме последвате и да дойдете да гледате следващото ми видео, което ще бъде и моята лична история. Много ви благодаря за подкрепата и довиждане. Чао!